Ами, защото си пускам петата и Здравко ми вика да си сложа петата, да не я пускам един вид там, деца ме сложила. Аз не знам защо, нещо не слушам. Не ми... Ей, сега това като го направя и тук си А ти пускам... тук стигаш по този начин. А и това не го правя вече. Да. Ето, че ти правиш неправилно. Чакай. Дясната беше преди. Ай. А, добре. Ай. Айде, да. Ти яде. Супер. Супер. Може да стои с мен. Може да стои с мен. По-надясно. Да. Трябва да стъпиш високо, Ира. Пред Ей, тук Чкембец. има една стъпка. Да, пред Чкембака. И сляв, с десен на там на плоското и хоп. Супер! Айде! Вижде! Супер си! Ай, стъпай наляво имаш ли? Да. Браво! Май, колко ми беше трудно това. Аз не си го спомням толкова трудно. Имаш къса памет. Чак се напомпах. Сега някой искаш да се сменим? Да, айде. Аз мисля да позагрея тук и Айде. отивам Да ми да? на маската. Давай. Вие ще останете още малко тук, нали? Да, бе, да. Да. Еми,